Бадминтон. Бадминтонът е игра, която произхожда от Египет и Древна Гърция. По-късно става популярна в Китай, Индия и Япония. През 18 век отново е привнесена в Европа от британските офицери. Името й произхожда от имението Бадминтон в Англия, където в средата на 19 век са формулирани съвременните правила на играта. От 1992 година е олимпийски спорт. Бадминтонът е ракетен спорт. Играе се с ракети и перце. Ракетите приличат на тези за тенис, но са значително по-леки и финни. Перцето представлява коркова сърцевина с симетрично забити в нея птичи пера. Игрището за бадминтон е правоъгълно. Дължината му е 13 метра и 40 см. При индивидуална игра е широко 5 метра и 18 см, а когато се играе по двойки 6 метра и 10 см. Когато се играе по двойки, перцето е в аут, след като премине втората външна линия. При индивидуална игра границите са до първата външна линия. Игрището е разделено на две еднакви половини от мрежа, чието горен край е на 1 метър и 55 см от земята. На 1 метър и 98 см от мрежата се намира предната сервис линия. Централна линия разделя сервис полетата от ляво и дясно. Ограничителните линии са широки 4 см и са част от игралното поле, но от друга страна е забранено да се изпълнява сервис от играч, стъпил на линията. Играе се индивидуално или по двойки, може и смесени. Играчите отбелязват точка, като удрят перцето с ракетата си, така че да премине над мрежата и да падне в противниковата част на игрището или да провокира противника да го изкара в аут. Разиграването приключва, когато перцето падне на земята. Разрешено е то да бъде удрено само поведнъж от всяка страна преди да премине над мрежата. Играчите се стремят перцето да не падне на земята в тяхното поле. Ако това стане, се записва точка за противника. Играта е разделена на 3 гейма, като се играе за 2 от 3 гейма. Всеки гейм се играе до 21 точки. След 21 точки се играе до разлика от 2 точки, като максимумът е 30 точки. Първият достигнал 30 точки печели гейма. В началото на разиграването сервиращият и посрещащият застават в диагонално противоположни полета за сервис. Сервиращият удря перцето, така че то да достигне полето на посрещащия. Сервисът трябва да бъде изпълнен така, че ракетата и перото на сервиращия да бъдат под нивото на кръста. Грешно е, ако той е изпълнен над кръста или при сервис краката се отлепят от земята. Перцето трябва да бъде във въздуха, не е позволено да отскача от земята. Играчите трябва да са в рамките на игралното поле. Сервиращият застава в дясното поле за сервиране, когато точките му са четни, и в лявото, когато точките му са нечетни. Когато се играе по двойки, ако сервиращата страна спечели разиграване, продължава да сервира същият състезател, но сменя полетата за сервис, така че да сервира на всеки от опонентите си поред. Ударите в бадминтона се изпълняват по 3 начина – близки, далечни и плоски. Основните удари са 5. Сервис. Форхенд отдолу, бекхенд отдолу, форхенд отгоре, бекхенд отгоре. Сервис. Сервисът в бадминтона се изпълнява от позиция близо до центъра на игрището, откъдето състезателят може най-бързо да вземе добра позиция на корта. Оттам най-лесно може да достигне всички ъгли на корта и страничните и задната линии. Форхенд отдолу.
Удари отдолу. Тези удари се изпълняват главно при мрежата и състезателят се стреми да не се навежда силно напред, за да не загуби равновесие и да не се забави при връщането в основна позиция в центъра. За целта той се стреми да извърши удара с по-дълга крачка и да не навежда тялото и главата си. При ударите над мрежата трябва да опитваме удари от по-висока точка. Така перцето се насочва по-остро надолу или в дъното на игрището на противника. Бекхенд отдолу. Основна позиция. Тялото на състезателя е наклонено напред. Петите са отлепени от пода и тежестта е изнесена напред. От тази позиция състезателят най-бързо може да стартира към всяка точка на игрището и да отрази удара на противника. След всеки удар, сервиралият се стреми да се върне бързо и на време в най-добра позиция в центъра на игрището и да бъде готов за всеки удар на противника. Основна цел. Основната цел на разиграването е да се насочи перото по-далеч от противника в някой от четирите ъгъла или близо до линиите и мрежата. Форхенд отгоре. Форхендът отгоре е основен удар в бадминтона, тъй като от тази позиция перцето може да се отиграва най-активно и точно. От тази позиция то се насочва близо до мрежата или дълбоко към задната линия на противника. Оттам може да се изпълни и най-ефективният удар забиване или смач, с който да се спечели разиграването. При него състезателят може да вложи най-много сила, като използва и тежестта на тялото си. Именно при този удар началната скорост на перото достига 250-280 км в час и макар че бързо намалява, докато стигне до противника, този удар е трудно да бъде отразен, особено ако е насочен близо до страничните линии. Бекхенд отгоре. Бекхенд отгоре. При този удар перцето минава зад състезателя и той се обръща с гръб към мрежата. От тази позиция е трудно да се играе силово и активно, затова ударът се използва като последна възможност за измъкване от затруднено положение в задния ъгъл на игрището. Важно е то да се отиграе близо до мрежата или дълбоко назад. Много често състезателите вместо с бекхенд удрят перото с форхенд отгоре, но за целта е необходима добра координация, ловкост и гъвкавост.
Както видяхте, бадминтонът е приятен и динамичен спорт. Екипировката, необходима за практикуването му, е ефтина и достъпна. Не са необходими специални условия. А когато се спортува за удоволствие, не е нужна дори зала. Достатъчни са мрежа, просто една полянка и хубаво време.